Имало едно време, какво сега ще разбереме. Куче, мишка и котарак живяли дружно под един калпак. Неразделни били тримата и през лятото и зимата. Кучето носило вкъщи храната, котарака слагал вечер софрата, а мишката пък с метлата се грижила за чистотата. Така си живеели много добре, но незнайно откъде един ден кучето научило съвсем случайно що се случило. Че мишката и котарака в една оставена барака на цялата ремонт направили, но да му кажат май забравили. Помислило си то, онези двамата, в къщичката по-голямата, без мен ще заживеят дружно, а кучето не им е нужно. И решило, че дошло е време на дълъг път да поеме. В къщата стара тогава се прибрало, багажа си в куфар бързо събрало. Готово било през гори и полета да тръгне само да си търси късмета. Но щом излязо от калпака, отпред го чакал котарака. Той от ръцете багажа му взел и към новата къща сам го повел. По пътя му разказал как цяла година с мишока се трудили усърдно двамина, за да може преди зимата в новия дом да заживеят тримата. Засрамено кучето се извинило, задето в тях се било усъмнило. Научило то нещо важно тогава, че истинското приятелство завинаги остава. И те заживели по-старому тримата и в новата къща посрещнали зимата.